Здравейте, добре Здравейте. дошли в нашето Здравейте. студио. Определено интересен успех за страната ни, създадена от вас игра, е част от най-големия средновековен фестивал. Разкажете ни малко повече за самата игра, какво представлява, какъв е нейният сюжет. Благодарим за поканата. Играта е стратегическа игра, която се развива в средновековен сетъп и за това и съответно при покриването с този фестивал беше важно за нас и много държахме да отидем там. Създаден е през 2015 година и от тогава е в така наречения цикъл на апдейти, тъй като ние ежемесечно изкарваме нова и актуална, нов актуален контент за всичките наши играчи. И самия факт, че сме 8 години на пазара, все още също е доста показателен, че играта се справя добре и е едно доказателство за добрата работа на целия екип там. Колко време отне разработването на самата игра и какви таланти участваха в реализирането й? Грубо 2 години. Таланти, страхотни професионалисти, ако трябва да изреда като различни професии, това са програмисти, това са дизайнери, артисти, съответно и продуктов тим, в който има маркетинг, има social media management, има и user acquisition, което е много важен топик в гейминга напоследък. На български таланти ли заложихте или на чуждестранни, или една симбиоза от двете? Ами играта е започнала с изцяло български екип, като в момента имаме колеги, които не са от България, но не са особено много на брой. Бих нарекал играта изцяло направена и поддържана от България, в България от българи, тъй като общо взето това е. А с представители на кои държави сте работили? Колегите, които имаме в момента, те също са в София и в Софийското студио Геймов, просто не са българи, са основно от Франция, но имаме и колеги от Италия. Каква е рецептата за една успешна видеоигра? Диан вече загадна, че в основата на всяка една игра е отбора. Това са хората, екипа, който създава играта. И докато преди 10, 15, 20 години е било достатъчно да има няколко програмиста, няколко добри художника и дизайнери за създадат игра, в момента този екип е много по-обширен и се залага много повече на така наречените продуктови професии, хора, които са предимно от икономическата сфера, но които се занимават с монетизационното развитие на играта, с маркетинговото развитие, въпросният user acquisition за който Диан говореше. В днешно време се налага тенденцията най-успешните игри да бъдат така наречените Life Services Games или за по-кратко Life игри, при които целта е да бъде създадена игра, която да се развива дългосрочно. Ние когато правим една игра, знаем, че искаме да работим по нея в рамките на следващите 50, 15, 20, защо не повече години. И това именно налага да имаме много добре подготвени професионалисти както от девелопмент страна, от страна разработчици ни, които са прекрасни, така и от тези продуктови хора. Всъщност, това ли е най-популярната категория? Стратегическа игра, отборна? Кои са най-предпочитаните категории игри от любителите на видеоигри? Стратегическите игри са едни от най-популярните, но не са единственият популярен жанр. В момента игрите, които най-масово се играят, са така наречените casual игри, които са достъпни в всеки един момент. Хората сядат в метрото, вадят си телефона и могат да направят някаква сесия за 2-3 минути. Има доста сериозен брой жанрове, които са набрали популярност в момента. И ние като компания се опитваме да покрием възможно най-голям брой от тях. В София конкретно сме се фокусирали върху стратегическите игри, тъй като те са, така да се каже, силата ни. Ние правим стратегически игри вече повече от 10 години. Но работим и по други заглавия, разбира се. Кога можем да очакваме такива заглавия нови? В рамките на една година ще има един много голям апдейт на наша игра, в който ще участва Софийското студио. И това е игра, с която залагаме най-големи надежди през 2024 година. Разработва се в Code Development с още едно студио, но едни от най-добрите ни професионалисти в София са
работят по нея. Това ли е средният период всъщност, който е изискуем за създаването на една видеоигра? Около година и половина, две, както казахте и вие преди малко, две години от него създаването на играта? Много зависи от големината на играта. Ние имаме игри, които се опитваме да ги пуснем много бързо на пазара в рамките на 6 до 12 месеца. На световната сцена има игри, които знаем, че са разработвани в продължение на десетилетие от огромни екипи. Така че това по-скоро е въпрос на предпочитание на разработчика и какви са им целите. Гейминг сектора определено е един от важните за креативните индустрии, които съответно са изключително важни и за икономическите показатели. Какъв е икономическия принос на гейм индустрията в България за страната ни, за икономическото ни представяне? Конкретно за България няма детални статистики какъв е приноса на студията и компаниите, които разработват игрите си в България. Не можем да говорим за нашите, но ако говорим в по-голям мащаб, гейминг индустрията в момента наближава почти 200 милиарда долара оборот годишно. Дидо може и повече да разкаже как точно се стига до този момент и ако е съпоставен с някои други индустрии, тя е наистина огромна. Конкретно с кино и с музикалната индустрия е много интересна съпоставка, тъй като гейминг индустрията всъщност е по-голяма от тези две взети заедно. И това не е някаква обществено достъпна информация, която много хора знаят, но наистина е много любопитно, че когато един филм и една игра се създават, те имат съответно някакви очаквания от тях и най-оптимистичното очакване на филм и най-оптимистичното очакване, което един екип би имал от игра, се разминават в милиарди в полза на играта. Гейминг индустрията като цяло започва да се развива от далечната 72-а година, когато излизат първите аркадни игри. Впоследствие излизат и конзолните игри, впоследствие PC игрите стават сериозен фактор и продължават да са такъв, като вече през началото на 90-те години излизат така наричат handheld игри. В случая говорим за Nintendo и за Game Boy, но за България и за българите по-скоро това се асоциира с по-достъпната игра Tetris. Съответно пък тогава хората си дават сметка, че да играеш игри не е необходимо да си стоиш вкъщи или да имаш някакъв направен сетъп. Може да се прави в движение, може да се прави в метрото и цялата индустрия завива в посока игране на игри на устройства, които ние носим със себе си и телефона е перфектното такова устройство, което още по това време вече става нещо, което всеки почва все повече и повече да носи със себе си, така или иначе. И в последствие мобилният сектор на тази индустрия почва да расте с страхотни темпове и към момента е половината от цялата индустрия. Като тук е важно да отбележим, че всъщност най-силно развиващия се сектор е конзолния, но въпреки това от тези близо 200 милиарда, които Дима спомена, от около 90 се очаква да идват от мобилния сектор в световен мащаб. А какво смятате, че е бъдещето на гейм индустрията? Така усилено се говори за настъпването на игрите в облак, които анализатори смятат, че в действителност са бъдещето на сегмента. Все още игрите в облака са със сигурност един от много интересните сектори, много потенциален, но както игрите в облака, така и VR игрите се водят като нишови сегменти. Те общо генерират около 5 милиарда, малко под 5 милиарда, което в рамките на 2-2% е половина от цялата индустрия. Така че те първо ще разберем дали имат бъдеще и дали биха могли да вземат по-голям дял, какъвто мобилните устройства взеха, тъй като те в рамките на десетилетия буквално превзеха индустрията. Нещо, което се наблюдава в момента е тенденцията да се правят все повече кросплатформени игри. От една страна имаме мобилната индустрия, която държи половината от сегментите, от сегмента и най-бързо развиващите са конзолите. И все повече разработчици, в това число и ние, се опитваме да правим игри, които могат едновременно да се играят както на мобилни устройства, които дават достъпност навсякъде, така и на конзоли, където изживяването е по-различно. Там човек разполага с домашния уют, може да изживее играта, да влезе в играта по един по-задълбочен начин. И в момента това е тенденцията. Това са игрите, които се разработват
с най-голяма скорост. Освен това има изследвания, които показват, че играчите, играещи една игра на повече от едно устройство, значително превъзхождат като време на игра и като отдаденост към тази игра останалите. Може би 2-3 пъти по-често тези хора влизат в игрите и поради тази причина разработчиците се движат към този тип, към този сегмент на видеоигрите. По повод конзолните игри ми е любопитно докъде според вас стигнаха така наречените конзолни войни. Наскоро бяхме свидетели така наистина за една битка за главия сред основните лидери и играчи в сектора. Със сигурност е много интересна битката. Все повече от производителите на конзоли влизат в този така наречен сегмент на комплементарните конзоли, като Nintendo Switch. Сега наблюдаваме, че дори големи играчи като PlayStation също се опитват да създадат конзоли, които да са портабъл. За момента Switch, Nintendo са монополист в този жанр, но те първо очакваме в следващите няколко години да излезнат няколко подобен вид конзоли от ново поколение и това със сигурност ще промени пазара. Какво смятате, колко трудно за българските таланти е стъпването на европейска гейминг сцена и разбира се какво е присъствието на тази сцена от страна на български разработчици и таланти? Талант като цяло е една предпоставка за потенциал, но само по себе си таланта не е достатъчен. Извинявам се, ако издревнявам, просто идваме от ежедневие, където детайлите правят разликата. В този ред на мисли, българският талант по никакъв начин не се различава от който да е друг в Европа или в света като цяло, тъй като ние работим по съвсем модерни методологии и създаваме кросфункционални тимове. Хората, които искат да се развиват в тази сфера като цяло, са изключителни професионалисти, тъй като са склонни да дават малко повече от себе си, тъй като работата сама по себе си не е толкова скучна и не е толкова монотонна. В този ред на мисли, българските таланти и изобщо потенциала и резултатите, които българските студия носят на световния пазар, са съвсем съпоставими с всички други. Какво е необходимо да притежава един специалист, за да стане добър разработчик на видеоигри, освен таланта, разбира се? Кои са стъпките, така, през които е необходимо да мине в обучението си, реализацията си? Преди всичко, говорейки за обучение, за реализация, в България повечето специалисти започват от нулата. Компаниите, които работят тук, са напълно наясно с това. Има множество програми. Ние, примерно, имаме училища за програмисти, за дизайнери, за продуктови хора, които всяка година обучават хора от училищата, от университетите. И стъпките, които са необходими, един човек да има желание да се учи, да има желание постоянно да е в крак с тенденциите в индустрията. Това е една изключително динамична индустрия. Нещо, което е било актуално преди 2-3 или 5 години, е напълно възможно в момента да не работи на пазара. И поради факта, че в България има и много големи, някои от световните компании имат представителство в България, ние имаме достъп до тази информация, имаме достъп до всички ресурси, които ни позволяват на нас и на хората, работещи в компаниите, да бъдат в крак с тенденциите. Къде смятате разликата между това да си професионалист в сферата и да си любител, който обича да играе видеоигри? Разликата не е много голяма. Всички, повечето от хората, които са професионалисти, са тръгнали от този момент, в който са били любители, играли са видеоигри и по един или друг начин са намерили пътя си към тази индустрия. Това, разбира се, не означава, че за да се реализира един човек в гейминг индустрията, трябва да бъде изключително запален геймър. Ние имаме прекрасни примери за хора, които са изключително добри в работата си и преди да дойдат при нас, почти не са играли игри. Това, което е общото, че един човек, когато влезе в индустрията, без значение дали е бил или не е геймър, малко или много вече става геймър.
А какви са митовете, които гейм индустрията успя да разбие? Всички сме чували, че много широко се разпространява мнението, че видеоиграта пречи на концентрацията на децата, например. Мисля, че това е един от най-важните митове, който беше разбит. Повечето от успешните игри, отново говорим игри, които успяват да се държат на пазара, всъщност включват логическо мислене, включват стратегическо такова. Те развиват фината моторика на децата. Правят се немалко игри, апликейшени, които да са именно в такава насока. Освен това, самите разработчици на игри започнаха да правят все повече игри, които да бъдат насочени именно към развитието на децата в една или друга сфера. Може би друг мит, който се разби, е, че разработчиците на игри са задължително хора, които по цял ден и цяла нощ седят и играят игри. Напротив, това е професия като всяка друга. Хората се отиват в офиса, работят заедно с приятели и като цяло създава една много приятна атмосфера. Много ви благодаря за този разговор.